Здравейте, приятели! Добър вечер! Започваме днешния епизод на Контракоментар. Днес ще разговарям с Соня Димитрова Мартинюк, българка, която живее от 20 години в Киев. И сега, предвид обстоятелствата, и се наложи да се прибере бързо в България, или по-скоро... Да, точно така е. Наложи се да се върне в България. Или да остане, може би, е по-правилната думичка в България. Тя е журналист и с нея ще си говорим. Ще продължим темата, която започнахме преди време, преди дни, в едно телевизионно студио. И ще я разширим, разбира се, тъй като формата Контракоментар предполага да излезем и да се разпрострем малко повече от дежурните 10-12 минути с двама-трима участници. Тоест, пълното преимущество има Контракоментар пред мейнстрим информационните канали и потоци. И това преимущество се изразява в факта, че прощайте, че може да разгледаме темите, които обсъждаме в дълбочина. Искам да кажа няколко думи. По една тема, която от вчера стана ясна. Австрийският канцлер Карл Нехамер беше на посещение в Киев. Обаче се оказа, че неговото посещение е всъщност междинна, така терминал, как се казва, change flight, нали, неговото посещение е междинно посещение преди всъщност по-интересната от политическа и новинарска, ако щете дори гледна точка, негова визита в Москва. Днес той се срещна с руския президент Владимир Путин. Проведоха около час и 15 минути разговор. Нямаше след това пресконференции. Австрийските медии ползват като илюстрация снимки, направени от прессекретаря на канцлера, на австрийския канцлер. Тоест, бих казал, че са потънали в пълно радиомълчание. В пълно радиомълчание е потопена срещата, визитата на Нехамер в канцлера на Австрия в Москва. Тази негова визита изненада мнозина, включително и западните му партньори, западните ни партньори, както и президента Зеленски. Представителя на Европейската комисия в Австрия коментира много специфично. Дипломатическият език е важен. И много често в правия текст, ако се вгледаме в думичките и словореда на правия текст, на правия дипломатически език, прочитаме неща между редовете. Например, това, което казва, както казах, представителя на комисията на Европейската комисия в Австрия, казва, че се надява, цитирам по спомен, канцлера да е преценил всички позитиви и всички негативи. Ако една визита е съгласувана, както твърди самия канцлер Нехамер, ако тя е съгласувана с неговите колеги от Европейската комисия, от Европейския съюз, тогава езика на Европейската комисия няма да бъде такъв. Езика ще бъде, струва ми се, малко по-различен. Ние подкрепяме, това е много важна визита, някой трябва да обърне внимание и така нататък. Думите, които използва и самия канцлер на Австрия, че той щял да... Цитирам, разбира се, преразказ от австрийски медии, правя, че той щял да обърне внимание, да подчертая пред Владимир Путин колко е важно да бъдат признати и разследвани военните престъпления, да свърши войната и така нататък, да има световен мир. Знаете, всяка една добре изглеждаща дама, която се явява на конкурс за мис, горе-долу казва същите неща. Да има световен мир, да няма гладуващи, да преборим световните болести и прочее. На мен речника на канцлера на Австрия, господин Карл Нехамер, ми звучи точно като интервю на миска на финалната фаза на мис Австрия, да речем. Да има мир, да подчертая колко е важно да спре войната и други подобни. Разбира се, аз предавам по спомени и по смисъл думите.
Към съмненията относно това доколко е съгласувана тази визита, разбира се, можем да добавим информацията, че самата председателка на Европейската комисия, госпожа Урсула фон дер Лайен, е била информирана по телефона. Такива визити, такива важни визити, като първата от много време насам визита на западен политик в Москва и лична среща с Путин, когато включително и медии от държавата, от която канцлера идва, обявяват за военно престъпник. Немскоязични медии публикуват на руски език статии, свързани с войната в Украина и така нататък. Та когато такава визита се планира, още веднъж ще повторя, когато тя е първа по своя характер от много време насам, западен политик се среща с Путин, тогава струва ми се тези действия по планирането и по съгласуването на обща позиция, която да е в синхрон с действията на Европейския съюз, например, и на нашите съюзници от НАТО, тази визита със сигурност не се съгласува, координира и подготвя по телефона, струва ми се. Оттам нататък пък тази свръхактивност, необяснима за мен на австрийския канцлер Карл Нехамер, тя е необяснима или по-скоро може би е напълно обяснима от гледна точка на това, че Австрия от край време, не напоследък, а по принцип е един от притегателните центрове на руските криминални капитали и на основният износ, който Русия осъществява на Запад, а именно политическата корупция, купуването на едро на политици. От Австрия имаме поне двама по спомен канцлери бивши, които са заемали длъжности в руски фирми. В Европа има така наречения процес на шрюдеризация, говорил съм и съм го коментирал с много мои събеседници, при който високо поставени местни, национални и на европейско ниво политици заемат скъпо платени длъжности в руски енергийни компании. И именно понеже Герхард Шрёдер е най-яркият пример, затова този процес иронично, но и с много смисъл се нарича именно шрюдеризация. В Австрия наскоро имахме скандал около бившия отишлия си канцлер Курц и един от неговите заместници, разбира се от друга партия, но също дясна, крайно дясна по-скоро, който беше заснет, помните, в едно забавно клипче с някаква дама, за която се твърдеше, че била, в самия клип става ясно, че била дъщеря на руски олигарх. И там ставаше дума за купуване на едни медии, разбира и запушване на устите на едни медии и ние като вземем властта, какво ще стане. Самия Курц си отиде след скандал, корупционен скандал, свързан с насочване на средства от едно министерство към социологическа агенция и оттам медия, като целта на тази финансова, на този финансов гешефт, или ние може би му казваме мушингия или уйдурма, ако трябва да използваме терминологията на бившия премиер Борисов, беше, разбира се, да се качи рейтинга на Курц, той да овладее партията и оттам, естествено, да стане това, което стана, а именно канцлер. Имаше скандал, имаше разследване, имаше иззети телефони служебни на хора от неговия екип, включително и неговия самия. И в крайна сметка това разследване и скандала, който произтече от тази информация, доведе до неговото оттегляне от поста. Та връщам се на основната тема и буквално след минута-две ще включа към разговора моя събеседник тази вечер с българската журналистката Соня Димитрова Мартинюк, с която ще си говорим за Украина. Странното на фона на всичкото това, разбира се, е, как да го кажа, уж говорим на един език с западните партньори и с нашите съюзници от НАТО, пък изведнъж се появяват самодейци, като въпросния канцлер, който по необясними причини с неясни мотиви и с неясна цел и непредвидим крайен резултат отива изведнъж, просто е така, научаваме от медиите, без предварителна информация и така нататък, научаваме, че той ще направи посещение в Москва. Често съм давал за пример в българския контекст, когато подобни визити се организират, обикновено медиите имат предварителна информация също така.
за какво ще се обсъжда, кои ще бъдат темите, които едната страна ще повдигне, които другата страна евентуално би така повдигнала, защитила или отхвърлила. Тоест, има предварителна дипломатическа дейност и информационна дейност, която обезпечава именно разсеването на всички съмнения, свързани около мотивацията. А когато говорим за война, когато говорим за руската война, днес е 47-я ден от блицкрига, който планираше Путин, за щастие на този етап неуспешен, и да се надяваме, че след подготвената нова офанзива, която в момента, чиято подготовка в момента тече, да се надяваме, че Украина ще има силите да удържи и да се защити в крайна сметка и да запази както своето съществуване като свободна и независима държава, така и, разбира се, доколкото е възможно, пожелавам и в пълна степен, своята териториална цялост и суверенитет, разбира се. Защото идеята, с която Путин води тази война, е именно деукраинизация. Не денацификация, деукраинизация. Коментирахме и вчера, и още няколко пъти преди това, коментирахме онази уводна статия в РИА Новости, от която не само лъха, а смърди на фашизъм, та не се трае. Фашизъм в онзи събирателен смисъл, в който обединяваме едното от двете най-големи злини на 20 век. Едното с адрес Италия и Национал-социалистическа Германия, а другото зло с адрес Съветския съюз. И по тази причина, да, връщам се към основната част от моите уводни думи. Това посещение е с нищо необяснима пиар авантюра. И по думите на представителя на Европейската комисия в Австрия, именно четейки между редовете неговите думи за това, че се надява, че канцлера е преценил добре както негативите, както позитивите, така и негативите, тази визита крие риск. И риска се изразява основно в това, че на фона на все по-широкото съгласие в цивилизования свят, че Русия осъществява военни престъпления и че Путин е прекия и първия непосредствен виновник за тези военни престъпления, да легитимираш по този начин един човек, за когото твои колеги политици твърдат, че е военно престъпник, диктатор и така нататък, е меко казано необмислено, струва ми се, и в известна степен дори може да се каже, че е вредно. Но разбира се, кой съм аз, че да давам акъл на австрийците, на австрийския канцлер, ние просто съдим, разговаряме, коментираме от гледна точка на нещата, които се случват, но много близо до нас. Не знам дали няма да сбъркам, ако кажа, много по-близо до нас, отколкото до Австрия и до офиса на господин канцлера на Австрия. Да. В момента давам знак на моята събеседничка. По-близко до нас, отколкото до господин канцлера на Австрия, Карл Нехамер. Това са уводните ми думи. Сега към разговора ще се присъедини и Соня Мартинюк. Преди това, разбира се, докато я чакам, защото имахме леко разминаване в идеята, в разбирането кой кого трябва да... Да, ето я, идва сега, 30 секунди. Само да проверя, разбира се, дали имаме нормална връзка, защото в YouTube се уверих, да, и в Facebook имаме нормална връзка. Ето ви препратка към днешния епизод на Контракоментар в YouTube. Давам го на тези, които ни гледат в Facebook. Ето, заповядайте. Добре дошли сте в YouTube. Предпочитам тази платформа за видео споделяне. А така или иначе, понеже вече сте там, направете няколко неща. Абонирайте се, сложете по един лайк, за да избутате нагоре, да повишите, да подобрите видимостта на Контракоментар. Споделете и поканете видеото. Споделете видеото и поканете свои приятели да го гледат. Сигурен съм, че Соня има какво да разкаже в допълнение и в разширение на това, което чуваме и знаем и научаваме за войната от официалните канали с силно ограничено времетраене. Разбира се, това е обяснимо, не е критика. И разбира се, не на последно място по значение, всеки от вас, който иска, може да подкрепи Контракоментар по един от начините, които съм изброил в описанието към видеото. Да го потърсите можете и в Telegram, където също го има, и там споделям също актуална информация, която непрекъснато получавам и следя. И разбира се, може да пробвате и видеострима в Telegram. В момента все още експериментирам и
Така се опитвам да надградя и да установя добра свързаност и към телеграм канала на Контракоментар. Това са уводните ми думи. Сега към разговора ще се присъедини днешния ми събеседник, Соня Димитрова Мартинюк. Ето я, здравей, добър вечер. Здравей, добър вечер. Добър вечер на всички зрители и слушатели. Благодаря, че прие поканата ми за този разговор. Да, слушатели ще бъдат съвсем скоро, понеже сменях, преинсталирах операционни системи. Малко софтуера трябваше да апгрейдна заради новата операционна система и започвам от утре, най-вероятно ще започна да публикувам и с задна дата и актуалните разговори в аудио подкаста на Контракоментар. Аз те представих като наш съгражданин, журналист, който от повече от 20 години или около 20 години живее в Киев и сега си е принуден от обстоятелствата да се върнеш в България. Нека да започнем от общото, разбира се. Твоя поглед върху войната в няколко изречения, в колкото искаш изречения, за да направим прехода към информационната ситуация около тази война. Какво се случва и как, доколкото ти се разказва, разбира се, в личен план, как се оказа така, че трябва да се върнеш притисната от обстоятелствата в България? Значи аз не веднъж съм повтаряла, че ние тази война я чакаме от 8 години, такава пълномащабна. Тоест, за мен, за моето семейство, това не беше изненада. Дори преди 8 години, март месец 2014, с съпруга ми, дъщеря ми, дойдохме в България, след като на фона на тези събития в Крим, в Харкив, Донецк и Луганск, ние мислихме, че руските войски ще тръгнат към Киев и просто докарахме семейните си спестявания в България, сложихме ги на депозит в една банка, ако трябва да бягаме от Украйна, да имаме някакъв първоначален капитал. И тогава ние с кола дойдохме, след като минахме Букурещ, столицата на Румъния, решихме да включим българско радио, за да разберем какво става в Украйна. И сега не си спомням Хоризонт ли беше или Христо Ботев. Започваме да слушаме и не можем да разберем какво става. Слушаме все едно някакво руско радио. Говорят събеседниците, журналистите за държавен преврат в Киев, за това, че Русия трябва да си върне Крим, за историческите аргументи на Русия, че Крим е неин полуостров. И ние пътуваме като в някакъв кошмарен сън. Искаш да се събудиш и не можеш да се събудиш. А съпругът ми, който е украинец, той слуша и казва, как може България да е в Европейския съюз? Това е престъпление, това е международно престъпление. Как може национално радио, всички събеседници, никой изобщо не говори за нещата както са в действителност, че това е окупация, анексия, нарушение на международното право, на всички закони. Няма такава позиция. Има само една руската. Пристигаме ние в България, на следващия ден отиваме да пием кафе и там имаше вестници, най-различни, Тру, 24 часа, още някакви. И на първа страница най-накрая Русия си върна Крим. Крим, добре дошъл. Момент, в Русия, това е сега, 24-25 февруари. 2014 година. 2014 година, да, да, да. Март месец, да. И аз до тогава не следях новините много така детайлно българските и след това започнах да обръщам внимание, че България ретранслира руските новини. Тоест, няма две мнения. Украйна изобщо липсва като субект. За Украйна се разказва с думите на РИА Новости, на ТАСС. И аз тогава няколко пъти се обаждах на различни информационни агенции в България и казвам, вие представяте ли си в Украйна да разказва със събитията в България, да цитират македонски издания, турски издания, сръбски издания. Какво могат, нали, украинците да си помислят за България, ако не се чува, нали, гласа на България се, на съседите? И до съвсем неотдавна в България
дори по новините, Българската национална телевизия, другите канали, се даваха новини, които вървят по международния обмен от руски канали. Тоест ти седиш, гледаш новини на български, но разбираш, това са руски новини. Какво е казал Лавров, какво е казала Захарова. И ние пристигнахме на 28 февруари, включваме новините и аз чувам вече съвсем други новини, които вече са, показват украинската позиция. Mm-hmm. Значи те още сами не са се определили, значи постоянно върви тази теза и двете страни се обвиняват, и двете страни отричат, т.е. Украина отрича, че нещо е станало, и Русия отрича, и те са равнопоставени. Т.е. и лъжата, и истината се сблъскват и на двете се дава еднакво, се отделя еднакво внимание. До сега българските медии цитират та серия новости като последна инстанция, на която може да се вярва. Вече започва да задават въпроси нашите зрители. Аз ще обединя една част от тях. Естествено, мнението ти, оценката ти за това, което се случва в Българското национално радио. Вчера оперната певица, вчера мисля, че беше Александрина Пендачарска, излезе от Гражданския съвет на БНР заради предаванията, които така наречен журналист с руския речен псевдоним води в предаването. Но по-скоро един, няколко въпроса ще ги обявя в един. Какво мислиш за България и позицията на България по отношение на Украина и естествено този политически спор за и против оказването на военна помощ, предоставяйки оръжие и бойна техника на Украина? Как седи България в политически план, международно, естествено международно разбирам Европейския съюз и партньорите ни, съюзниците ни в НАТО, именно по отношение на това? Значи само България и Унгария не предоставят оръжие на Украина. България много е с много лоша репутация в Украина. Значи, откакто България е член на Европейския съюз, в Украина счита, че България незаслужено е станала член на Европейския съюз. Известната теза, че това е троянския кон на Руската федерация в Европейския съюз. И това го казва това, руски политик. Да. Руски политик го казва за нас. Да, руски политик, да. И това, което наблюдаваме в последно време, просто потвърждава тази теза. Аз постоянно искам на мои приятели журналисти в Украина да показвам положителни примери от България, колко бежанци тук са посрещнати, как се настаняват за тези акции по цяла България в подкрепа на Украина, но така директно не ми отказват да публикуват материали за това, но много снисходително се отнасят. И аз няколко пъти пробвах да давам такива предложения, че не е само оръжие. Добре, не искате оръжие. Това е някакъв принципен въпрос. Да, България да не дава оръжие. Но има много други позиции, които могат да се закрият, и това не е само оръжие. Говорихме, мисля, че и с теб говорихме, че може да са бронирани коли, инкасаторски коли, квадроцикли, стари джипове, нали, които могат да се използват с военно предназначение. Нали? Не искате да давате оръжие. Да, има много други. Коли за бърза помощ. Много други неща, но просто не знам, България или даваме оръжие, или не даваме нищо. Т.е. средно положение няма. Мисля, че там за около 200 000 евро, ако не греша, някакви помощи са изпратени, и това е. Малка Естония, малка Литва, малка Латвия, просто те още от преди да започне войната изпращат джавелини, тежка, лека техника, и до сега
Значи българите считат, че ако се даде въоръжение на Украина, това заплашва по някакъв начин сигурността на България. Просто погледнете на картата къде се намира Естония, къде се намира Литва, къде се намира Латвия. Да, ако тръгне Русия, Беларус, те ще бъдат първите пострадали. И те не се страхуват, и те подкрепят Украина. А България... Да. Просто не знам, като завърши войната, как България ще строи своите отношения с Украина. Да, и не това знам е, дали това е знаете... интересен въпрос. Да, слушайте, слушайте. В Украина няма посланник, български посланник. На, мисля, че на 20... Само да погледна, кога си тръгнах цялото посолство от... Си тръгна от Киев. Е, Оставиха едно съобщение в две-три Фейсбук. седмици, мисля, че беше, да. На 28 февруари. Да, повече. Има даже, само да. Едно съобщение, че преустановява работа посолство на България в Киев. Всички паспорти, както български, така и украински, ще бъдат върнати по служебен път. От 28 февруари страницата на посолството в Киев не се обновява, няма никаква информация. Не знам, може би България е прекъснала всякакви дипломатически връзки с Украина. Ние просто А на това фона не го на това, знаем. На фона на това ние Да. коментираме дали да изгоним Митрофанова, защото това би означавало, Да. което мисля, че не е вярно 100% така, в дипломатическия протокол твърдение, това би означавало прекъсване на дипломатическите отношения с Руската федерация. А нашето посолство, Да. нали, бяга, на практика бяга от Украина. Добре, да речем, и те имат право да се страхуват за живота си, но е необяснимо това нещо. И смисъл не би Да, трябвало няма според мен. просто Да. дипломатически представител, няма в Украина. Аз не знам дали има генерално консулство и как работи в Одеса, но ето в Черневци, в Львив, Ужгород, Мукачево, нали, все такива безопасни градове, където много от посланниците, които бяха в Киев, преминаха на работа там и Да. сега Европейската комисия се връща, Литва, Латвия, Турция, мисля, че дори ако не греша, турците изобщо не са напускали Киев. И няма никаква връзка. Тоест, аз имах проблем, трябваше да намерим документите на дъщеря ми. Тя в февруари месец подава документи за лична карта в консулството в Киев. И аз 2 седмици издирвах тези документи. Звънях тук във външно министерство. Първо звънях на някакъв комутатор, централа, не знам как се нарича. И много ми хареса първата реакция на жената, която вдигна. Това е официално обявен телефон на сайта на външно министерство. Обясняваме ситуация, тя казва: "О, ма нямам никаква представа." След това... Защо се обаждате, нали? Да. Едва ли не? Ма да, изобщо къде се обажда? Да. Впоследствие, нали, аз продължавам все пак разговора, опитвам се там, предполагам, казвам, може би това е консулска служба, защото ние в консулството си подава. Ами така кажете, ето сега ще ви дам телефона и вече там се оказаха хората вече по-адекватни, наистина помогнаха, намерихме документите, но това зае приблизително 2 седмици, като това не беше по тяхна вина. Те трябваше да ги намерят тези документи, да ги придвижат, така че аз да мога да ги взема, но да. Това, това е. Повдига въпроса, ще се върнем после, нали, на тази част на разговора, но малко да продължим още в тази посока. Има страхотни факти, свързани с българи, които наистина правят неща, нали, аз бягам от по правило бягам от клишираните изрази, но правят чудеса. Буквално. Да. Ето, преди няколко дни разговарях с Свиленс... извинявам се, Свиленс... Симо Симеонов. С него разговарях, който разказа една история, как му се наложило да мине през Румъния до Молдова, оттам да вземе детето на една украинка, която, нали, тук и така нататък. Такива примери, но те са не, как го кажа, извън официалните. Такива примери, да, има десетки, много. Наистина българите, сякаш извън тези простаци, които броят 40 лева и режат гумите на кори с украински номера. Ужас. И това са просто хора с, не знам, те са с... И крадат колите на украинците. Да, или с какви коли били дошли украинците? Еми да, да,
Украина 22-а година не е Украина по времето на Янукович и не е Украина по времето на Майдана. Това е една друга страна, която виждаме от репортажите. Така, земеделците работят с трактори Джон Дир. С американските трактори работят. А те са милионери. Който иска да работи, естествено. И богатия, фермер, и бедния има еднакво право да спаси семейството си в война. Но да се върнем на въпроса. Естествено е да, така, да се поинтересуваме тази разлика. Ясно е, че на украинците не им стига, напълно разбираемо, факта, че ние каквото можем правим да посрещнем, макар и не с мащабите на Полша, а с пъти по-малко, може би стотици пъти по-малко или с нещо от рода, и да не го изчислявам, или милион към 20-30 хиляди. Но контраста с... това бягане, това дезертьорство на българската дипломатическа служба от Украина, как се отразява? Имаше информация дали се отразява на тези, които, за да могат да емигрират, да избягат, бежанците, за да могат да избягат от Украина, трябва по някакъв начин да потърсят дипломатическо съдействие през консулството или през посолството? Има ли проблем? Затруднява ли се бежанския поток по този начин? Значи не знам дали те изобщо се свързва с посолство, консулство, но има много групи във Фейсбук, в Телеграм, където се дава такава информация, помощ на тези, които искат да се евакуират от Украина. Много въпроси има. Дори хора, които още не са тръгнали от Украина, те искат да бъдат сигурни, че като дойдат в България, ще има място, където да отседнат, и всички ги съветват вече на място, като дойдат, дори още като пресекат границата украинската, там има автобуси на фирми, частни лица, които посрещат украинците и ги докарват в България. Някои се възползват. Вече днес една украинка ми разказа, на нея се и разказали, че се опитват да изкарват пари от това. Там става въпрос за 100 евро, за други суми. Кукушкарски истории, когато... напълно типични, да. Да. Да, но ето ти спомена Полша. Просто искам да дам пример с Полша. Да. Мои много добри приятели от много години. Момичето работи, не знам точно как се нарича в Полша, но да кажем агенция за мигранти, някакво такова название. Полша още януари 2014 година беше подготвила места за бежанци от Украина. Още по време на Майдана. Да. Защото те знаеха, че това няма да завърши добре. Те очакваха, че също такъв масов поток украинци-бежанци ще тръгнат към Полша. И може би май месец, да, в началото на май ние се срещахме с тях в Львив, и те бяха казали, че са подготвили 1,5 милиона места за бежанци от Украина. Сега, още преди да започне войната, ние с тях също общувахме и те също бяха настроени, че ще има война, за разлика от българските експерти, военни експерти, които до последно отричаха, че Русия ще нападне. И Тереска отново каза, че имат възможност за 1,5 милиона бежанци от Украина. И говорих с тях на 26 февруари, ние още бяхме в Украина, и тя казва, ама при нас не стигат украинци. Казва, на границата отиват поляците, още от границата ги взимат и ги закарват в домовете си. И ние тогава се шегувахме, не знам дали си гледал един филм Дюнкерк, да, за Втората световна война, как изкарваха войниците с яхти, плътноходки. Да, да, да. И Тереска и Гжегош, с които си говорихме, казват просто, това не напомни Дюнкер, как поляците отиват на границата и взимат тези бежанци. А там, не знам дали се запознат с ситуацията, но поляци и украинци в последно време много се карат по исторически въпроси. Там Бандера, ОПА, армия Крайова, Волинското клане и други, и така. И руснаците сами не очакваха, че поляците така ще подкрепят украинците. Че няма да се стигне до конфликти, до битови конфликти.
И доколкото знам, последната информация е, че някъде 2 милиона и половина украинци има в Полша. Полша наистина много... Това е тежко за нея, защото те не получават европейски субсидии всякакви. Доколкото знам, те се отказаха от тях, но за сега не се оплакват. Пример с България. Мои приятели ми звъннаха в четвъртък, че ще закарат един автобус украинци в Албания. Албанците са готови на всеки 2 седмици да приемат 40-50 деца украинчета в морските си курорти. И тези мои приятели от Киев ме питаха дали някъде могат да пренощуват в България, защото е много дълго разстоянието. Да. Те спаха една нощ в Черневци и от Черневци до Рейс. Черневци, мисля, само да... Тези, които не са запознати с картата много добре, Черневци е от Румъния, от Украина, Львив, надолу, нали, към Румъния. Мисля, че последната точка, границата, Румъния и Украина. Да. Някъде половин час е до границата. Mm-hmm. И значи те са спали там една нощ и ме питат дали някъде могат да пренощуват в България. И аз също съм чела тези истории за рязаните гуми, за това как мразят украинците. Не, то имаше репортажи. Да. То не е история, да. То имаше репортажи. Да. Репортажи имаше. Да. Да, и ние с тази Олена започнахме да гледаме по картата, да смятаме къде е най-удачно да пренощуват. И аз казвам и дълъг път, може би трябва да спрете във Видин. И аз започвам да търся информация в интернет за Видин. Да. Виждам, че там има център за подпомагане на бежанците. Също не мога точно да кажа как се казва. Няма телефон, но аз реших да звънна в общината. И още първият човек, с когото говоря, казва: да, разбира се, един момент, сега ще ви свържа. Можете ли да чакате или ние да ви звъннем? Просто такова желание да ни помогнат. Да. И ми дадоха телефона на Светла, се казва момичето. Тя казва: да, колко човека трябва да настаним, за колко време? Казвам: 40 човека за една нощ. Нямате никакви проблеми, сега ще ви дадем телефон на човека. Обажда му се, той казва: ама не можете ли поне за няколко дена да останете, за да можем да не плащате нищо като време на закрила. Казвам: не мога само една нощ, и после пътува за Албания. Той казва: извинявайте, но ще се наложи да заплатят. Казвам: няма никакви проблеми, вече спонсорите са осигурили тази сума по 20 евро на човек. Той казва: не, повече не трябва, 20 евро е достатъчно, извинявайте, че ние искаме от вас пари, но това няма. Това е официална общинска администрация, нали? Не говорим за доброволчески структури. Да, това е община Видин, която не насочи към човек, който може да ги настани, и той искаше да направи всичко възможно, украинците да не плащат, но за една нощ няма как да се оформи като време на закрила. И после тези мои приятели казват: от кога не сме спали в чисти бели чершафи, защото те постоянно се занимават с волонтерство, пътуват насам натам. Дори Олена казва: някакъв хостел. Ние имаме как се наричат тези килимчета туристични, можем да спим на земята. Метри са на английски, да. На български забравих. Като, да... Донапренени. Тя казва: просто някъде да пренощуваме. Но това са деца. И тя ми изпрати снимки. Тя дори в нейния фейсбук си качи снимки. Просто такива условия за 20 евро, като това включва нощувка, вечеря, закуска. Да. И аз днес написах на всички по един SMS с благодарност. И наистина хората изключително много помогнаха, като... Разговорът ни беше в петък сутринта, а украинците пристигнаха събота вечерта и бяха посрещнати 3 часа, мисля, че 3 часа през нощта, събота срещу неделя, настанени, в 9:30 имало закуска, изпратени, така че не всички са такива, каквито, шелте. От които може да тука се срамуваме. Подсказват и на двамата шелте. Едни такива, те са и туристически, и йогите го използват, и за физически упражнения се използват. Да, също, да, шалтетата, да. Добре, малко по-назад в разговора ще се върнем, когато обясняваше, че си питала, ако правилно запомних, разни медии, институции, защо се позовават на ТАСС. Има един такъв въпрос от един от нашите зрители, Антон Велев.
Той пита какво са отговаряли на госта, на теб, на събеседника, какво са отговаряли от тези агенции, от тези медии, когато си се обаждал да питаш защо ретранслират руските опорки. Аз само ще допълня, че за мен това е парадоксална ситуация. Дори вчера, когато излезе новина, че българският кораб бил превзет от азовци там в Мариупол, BTV се позова на шефа на ДНР, а пък една друга медия се позова на ТАСС. Сега, в целият цивилизован свят има такъв доста рестриктивен ограничителен режим по отношение на руските информационни канали, аутлетите, така наречените. И ако се ограничават частни медии, защо и по каква логика нашите медии, при това голями медии, големи, BTV е национална телевизия, не обществена, национална, онзи сайт, той беше един от водещите информационни сайтове, се позовават на РИА Новости и на ИТАР ТАСС. Това е много странно. Но както и да е, дори БТА се позовава често и доскоро, напоследък не съм ги следил по обясними причини, се позовават на ТАСС в ради със свои съобщения. Та какво ти отговаряха, като ги питаш защо ретранслират, препредават руските опорни точки? Така, няма веднага да отговоря на въпроса. Ще кажа точно конкретната агенция, малко, с която малко притвори, моля те, капака, малко го притвори към теб, за да се качиш по-нагоре. Да, че ти режа. Ето, да, точно така. Аз просто се мърдам, да, и може би. Това е информационна агенция Фокус. Ние с тях общуваме още от 2004-та, още от Оранжевата революция. Да, да. И тогава, когато аз по същия начин им звънях и ги питах защо цитират руски агенции, тогава господин Узунов каза: ами дайте ни хора, с които може да говорим от Украина, с които можем да цитираме. И аз тогава бях изпратила контакти на мои приятели, журналисти, политици, и те много често се появяваха в ефир. А 2013-2014, когато на същата агенция Фокус се обадих, те казаха: ТАСС, това е държавна агенция. РИА, това е държавна агенция, т.е. това е официален канал. И за последен път с тях говорих, когато беше така наречен референдум в Крим. Да. Те имаха, сега не знам, по това време имаха и радио Фокус. И аз включвам... Имат го и сега, беше един... и сега го има. Лови са радиото. Да, да, имат. Да, и аз не знам защо някаква носталгия беше ме обзела и бях включила това радио Фокус и слушам... Тогава имаше руски предавания, мисля, че всеки четвъртък или по някое време, с руска музика, и тогава това, което най-много ме възмути, някаква песен «Город, герой, Москва». И аз възмутена звъня, казвам: ама вие изобщо в час ли сте, какво става? Как може тази песен да бъде адекватна на фона на това, което става? И те ми казаха: ми ще преразгледаме политиката си, каква музика да включваме. Естествено, че не преразгледаха, вече не следя. Да, мисля, че кога беше, миналата седмица или кога, видях, че тази агенция още съществува. И да, отново ТАСС и РИА Новости. Добре, сега е момента да... Говорихме, да, да, да поговорим и за информацията. Вече че Reuters вече са свалили от платформата си ТАСС, именно заради фалшивите новини, които ТАСС разпространява. Добре, България, ще поговорим малко за съдържанието на информацията, която достига до... Да, качеството, съдържанието и качеството на информацията, която достига до нас. При това само ще прочита какво казва Владимир Тотев. Той го пише в YouTube. Господин Тотев, може да ми пишете във Facebook, аз ще ви дам информация към кого да се насочи. Той пише: Асене, имам, писал съм ти. О, не съм видял, че си писал, ще погледна. Напиши ми пак, моля, защото получавам страшно много съобщения, възможно съм го пропуснал без да искам. Пише: писал съм ти във Facebook, имам къде да настаня трима. И освен това пише: поемам разноските, мога и финансово да помогна. Така че, господин Тотев, пиши ми още веднъж във Фейсбук, аз ще се опитам да те свържа или с Соня, сегашния ми събеседник, или с някой друг, който конкретно е организирал, участва в гражданските действия за подпомагане и помагане на бежанците от Украина. Наистина, сега информационната...
Много благодаря на господин Тотев, но значи аз конкретно не се занимавам, това ме помолиха приятели, но във Да. всеки град, във всяка община в България има такива центрове, които се занимава с бежанците и може да се обърнете там, но Е, просто може, например, ситуацията е... Видин, ако имаш контакти с Видин, още Да. тази дама, с която си свързала, директно, Да. примерно, ще, нали, той, ако ми пише сега, аз ще те питам, ще ми дадеш телефона, за да от Видин, нали, да Да. дойда до София, примерно. Подозирам, че от София не съм 100% сигурен. Та, качеството на информацията. Наистина, сегашната медийна среда сякаш е различна, струва ми се, върви към по-добро по отношение на Да, отразяването на определено. войната. Да. Да. И факт е, че бяхме с теб в едно студио, нали, и мен непрекъснато ме канат, и не само хора, които мислят като нас, нали, ги канят непрекъснато. Но, въпреки това, Русия често, в опита си да омаловажи нещата, които се случват там, изпада в комични ситуации. Например, един български известен ветеринарен лекар, който се изявява като YouTube експерт по геополитика. Така. Не го следи. Да. Е, знам за по-добре, кого че, и говориш, по-добре, но... че не го следиш. Да. Нали? Има един физкултурник също, но аз говоря в момента за конкретния ветеринар. При цялото ми уважение и симпатия към тази професия, много отговорна професия, сравнима с хуманната медицина, разбира се, животните също имат право на някаква грижа, нали, на, и така нататък, но въпросът ми е, че така за обощаря и обувките, нали, лафа е приложим по отношение на въпросния господин. Той и Песков, известния на всички ни Песков, цитират в те едно от дори се клипчета... съзвучни фамилиите им. Да, да, в много голяма степен има така съзвучни са наистина. Та, господин Песков и нашия господин, една малка, една гласна само се мисля, че е различната. Да. Да, точно, една гласна само е различна. Първата гласна е различна. В нашия случай е А, в руския случай е Е. Та, Песков и нашия господин цитират, казват, че това било лъжа и доказателство за украинската пропаганда. В един от клиповете се виждало как един от труповете пуши. Обаче се да, оказа... Това за пушенето не го бях. Да, това е нещо О, ново има, за има пушене. Факт-чек. Ще ти пратя линк. Факт-чек една... Включително Да. и български журналисти работят по този проект. Се оказва, че това е кадър от някакъв руски музикален клип от преди години. Та, Русия отрича. И тук вече минавам към сериозната част на въпроса. Разкажи малко наистина за това, което се случва в най-така ярките примери, свързани с военно престъпление и с убийства на цивилни граждани. Буча е ярък пример, гарата в Краматорск, ЖП гарата в Краматорск. Каквото Да. смяташ за теб, че е важно, дай да го обсъдим сега. Да. Ами, аз когато говоря с българи, винаги давам такива примери, които са близки, които може всеки човек да ги разбере. Какво е Буча, какво е Ирпин, Гостомел и другите градове около Киев? Значи, представете си, че не дай си Бог някоя държава нападне България. И Банкя, Горна Баня, Драгалевци, тези китни местенца около София бъдат превзети от чуждата армия. И хората са отишли там, за да се скрият, за да не са в големия град, а са отишли в тези малки населени места, където имат къща, имат вила или нещо такова, и там намират смъртта си. Защото това са последните, не знам как е на български, рубежи не, преди граници, големия да. град. Рубеж също Да. се използва на български, да. Да, преди големия град. Тоест ти, за да не си в големия град, който си мислиш, че ще бъде бомбардиран, ти отиваш в околностите на града и там намираш смъртта си. Е, те затова, нали, на украинския Киевшина, на руския Подмосковие, в английския мисля, че се казва suburban areas, нали, такива крайградски зони. И наистина това е, в някаква степен това е и може би спалнята на големите градове. Хората идват, работят и се връщат обратно. Или почивната база на големите градове. Това са да, места, точно, които... почивна база, Да. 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 Буча, дъщеря ми преди няколко години беше на лагер в Буча. Английски тенис беше в една база, просто разкошна, сред парк.
И ние дори със съпруга ми, когато отивахме да я взимаме, си мислихме някой ден да си продадем апартамента в Киев и да отидем в Буча да живеем, защото просто, както ти го каза, курортна, абсолютно курортна зона. Но най-голямата трагедия още в това, че 2014 година, когато много хора избягаха от Крим, от източна Украина, от Донецка, Луганска област, те си купиха апартаменти в Буча, в Ирпин, тъй като там е по-евтино, отколкото в Киев. Моя много добра позната психолог от Донецк едва се измъкна от Буча. Тя 2014 година дойде в Киев. С няколко още приятели си купиха къща в Буча и тя до началото на март беше там. Тоест, тези хора вече за втори път бягат от войната и такива примери има много. Краматорск беше окупиран 2014 година. Славянск, Краматорск бяха два града окупирани там. Летището до Краматорск, не знам дали си спомняш, имаше също, мисля, че там свалих този десантния самолет с десантниците от Днепро, т.е. един многострадален град Краматорск, който след окупацията на Донецка стана център на Донецка област. Там беше военната администрация и хората, които там са убити, те са си мислили, че всеки момент ще се качат на влака и ще избягат от войната. Са убити за крачка от, на крачка от свободата си. Да. Ето пак Антон, който преди малко зададе въпрос, пише: на путинистите им обяснявам, че Буча е като баташкото клане. Естествено, не е напълно същото, но много се дразнят, когато им го опишеш по този начин, особено ако им кажеш, че поддържат башибозуците. Факт, наистина, да. Смисъл. Добре, още малко да поговорим за... мисля в момента как да го формулирам въпроса, защото... Добре, айде... Малко да сменим темата. Какво става с... Въпроса ще го покажа. GVA, който ни гледа в YouTube, пита какво става с... как се държат в момента структурите на проруските партии, като опозиционна платформа, например. Има ли колаборационизъм с окупаторите? Аз ще разширя малко въпроса, понеже заявката ни, претенцията на Москва е, че те освобождават и спасяват рускоязичното население, тъй като те били заплашени. Следващия въпрос ще бъде точно за тази ситуация, в която в България, в Украина има и българско, много голямо българско малцинство. Има, чел съм и съм слушал коментари, анализи, че има над 100 малцинства в Украина. Мисля, че това не е преувеличение. Сигурно. Та състоянието на рускоязичното население, но ще разширя въпроса преди това. Не само политически, а и настроенията според теб, доколкото можеш да коментираш и следиш въпроса. Именно в тези рускоязични градове, част от които са подложени наистина много сериозно унищожение, систематично. Мариупол е такъв, Харкив, Херсон, мисля, че също е рускоязичен град. Одеса е рускоязичен град също. Да. Много са тези, нали? Така как влияе войната на тези, условно казано, проруски настроения в Украина? И тук ще цитирам Виталий Портников, който направи една много добра метафора, а и в България има такива хора, уви. Българи, които приемат България, че столицата е София, и българи, които им се иска столицата да е Москва. В Украина до войната сякаш имаше, съществена част имаха и в обществения, и в политическия живот, тези, които гледат, цитирам Портников, на Украина като на държава със столица Киев, и тези, които гледат на Украина като на държава със столица Москва. Та украинците, които възприемаха Москва за столица на Украина, какво се случва с тях в политически и обществен план? Как реагират на войната, доколкото можеш да... имаш информация и да коментираш. Значи, ти спомена ОПЗЖ. Вчера една моя вече приятелка от Мариопол, която сега е в София, вчера ми изпрати една новина и искаше по някакъв начин тази новина да стигне до българските медии. И аз казвам, аз нямам такива познати. Да, ето ти сега ме питаш. Значи, тя ми изпрати
новина на руски за това как депутати от ОПЗЖ са коректирали огъня на окупаторите. И тук с конкретни фамилии, т.е. членове на украинска партия, която винаги е заявявала, че тя е проруска. И тук са... Това, което казваш, ще го поясня. Всъщност те дават координати и насочват, коригират, не коректират. И каза, коригират обстрела, руски артилерийски обстрел руски по-прецизни обстрел. Данни. Да. Да. Константин Иващенко, Дмитрий Хаджинов, Евгений Хармишев, Наталия Сотникова, Елена Карпенко. Благодарение на тях, не знам доколко може да се използва тази дума, са унищожени автобусите, които е трябвало да евакуират хората от Мариопол още в самото начало. Мисля, че някъде 40 или колко автобуса са били изпратени, за да евакуират мирните граждани от Мариопол. Пак да повторим, 4 души от ОПЗЖ са дали координати, най-грубо казано, на руския артилерийски обстрел, за да унищожат 40 автобуса, подготвени да извозват бежанци. 5 депутата, значи точно не мога да кажа дали са 40 или колко, но благодарение десетки, на тях те са автобуси, да. Да. Инфраструктурни обекти там, водопровод, електричество, газ, също те са давали тези координати и те са ударени, така че да не могат да се възстановят. Хората нямат вода, електричество, газ. Да, нормални комунални услуги и условия за живот. Да, още от самото начало в Мариопол започнаха да готвят навън, защото нямаше условия в къщи да готвят. После, значи аз забелязвам в групата на родителите от класа на дъщеря ми в Viber, от училището и в Киев, масово преминаха на украински език. Значи, до войната, може би 3-4 човека пишеха на украински в групата от 33 деца. Да. Сега масово пишат на украински. Просто ти имаме ти се оправяш, нали, двоязична си, руски и английски. И украински. Украински, да. Да, да. Значи, аз от 2005 година се старая да говоря само на украински. Не знам как тогава си спомнеш, да, Оранжевата революция. Не си спомнеш, малък си бил. Не, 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 не. Благодаря. Не. Помня, не следих толкова отблизо нещата, но помня Оранжевата революция, опита да бъде отровен. Ющенко. Всичките вълнения 2000. Около Тимошенко, да. Дали е предател, дали не е предател, дали се споразумява, да. По-скоро, дали се, как да го кажа, дали колаборира с Путин, нали? Не съм го следил толкова активно, колкото сега. Да. Моята емоционална връзка с Украина е малко по-късна. Периода след това, до Майдана, а и след Майдана. Десетина години, в които имах много, имам все още много близки контакти, нали, с десетки хора в Украина и в повечето тези градове, които обсъждаме, аз съм бил там. Нали, от Черневци, като започнеш до Донецк, примерно, аз съм бил в тези градове. Аз не съм била в Донецк, да. Но 2006 година руснаците решиха наистина да ни замръзят и тогава спрях газа. Тогава, между другото, тогава министър на енергетиката беше украинец от български произход, Иван Плачков. Да. И те тогава направиха една схема, върнаха газа, който трябваше към Европа да отива, върнаха назад и Украина не замръзна. Имаше газ и тогава много наши познати приятели, които до 2006 година говориха на руски, решиха да преминат да говорят на украински. Като такъв знак, че ето, ви искахте да ни замразите, ние се отказваме от руския език, ще говорим само на украински. И после, когато дойде Янукович на власт, пак нещата някак си се върнаха пак обратно. След Майдана също имаше такава вълна пак в подкрепа на украинския език, но тогава имаше много голям отпор. Твърдеше се, че
Луганска и Донецка област са възстанали, защото от Киев им забранили да говорят на руски език, като нямаше такова нещо. Да. Просто бяха отменили една поправка на закона, кака, която се наричаше народа, Колесников и Кивалов, че всяка област или всеки град гласува за местен език. Ако 10% от населението в някакъв населено място говори на някакъв малцинствен език, може местния съвет да приеме закон този език да стане местен. И всъщност 2014 година, след Майдана, това беше първия закон, който гласуваха да бъде отменен. После се оказа, че не може просто така да бъде отменен. Порошенко дълго време не подписваше. Го отмениха, мисля, че 2016, ако не се лъжа, чрез Конституционния съд, но това даде аргумент на руската пропаганда да всява такива страсти в Украина, че ето, забраняват ни да говорим на руски език, значи ще се опитаме да се отцепим от Украина. И тогава, спомняш, че и в Одеса имаше събитие, в Харкив, Луганск, Донецк. Но... Да, понеже се върнахме на тези събития през 2014 година, в Одеса специално винаги се дава за пример подпалването на профсъюзния дом. Там е много сложна комбинация от просто злочестиви събития и злонамерени вредни действия от тогава проруски... И бездействия. Да, и бездействия, да, точно, бездействия. Да, точно, зловредни действия. Аз съм превеждал съм статия и съм писал и собствени текстове по този въпрос. Наистина това е злощастен инцидент, трагичен, причинил смъртта на много хора. Част от бездействията са свързани примерно с това, че общинската тогава, градската управа не прави нищо по отношение на феновете на два отбора, които тогава, нали, Одеския, как се казваше, на Одеса, не си спомням, и още един гостуващ отбор, които са с по-така ярки, нали, нека го кажем най-общо и най-условно националистически възгледи. Нищо не се прави, дори обратното, прави се така, че те именно натам да се насочат, а там имаше един лагер, нали, тогава на протестиращи. Може би ти просто се забравил, значи да. Тогава проблема не е точно с футболните ултраси, а с това, че идват проруски настроени, да, протестиращи. Шествие, да, шествие, да, и ги сблъскат ги на практика. Да, значи, има две шествия. Едното е точно на тези футболните запалянковци, които се съединяват заедно. Тоест, те винаги са били в конфликт, но тогава се обединяват и правят общо шествие. Да. И паралелно има проруско шествие, като милицията не огражда двете шествия на проруско настроените протестиращи на запалянковците, и има сблъсък. И не знам дали тогава си спомняш, че имаше един украинецо-български произход, Фучиджи, мисля, че беше някакъв началник на милицията, който дори прикриваше тези, които стреляха по запалянковците. Спомняш ли си тази? Да, помня. Той беше. Да. Мисля, че беше този, който стреляше, беше зад линията на беркутовците, нали, с щитовете и така. Дали беше в Одеса? Да, стреляше просто зад гърба им, никой не ги спираше. После с линейки се оттегляха, стреляха оттам. Фучежи се казваше, пак трябва да погледна. Той сядаше с тях. Той със всичко показваше, че той подкрепя тези техни действия. Тогава колко човека загинаха от запалянковците, и това предизвика озлобление и желание да се отмъстят. Да. Тоест винаги, когато разглежда събитията в Одеса и подпалването на профсъюзния дом, взимат само подпалването на профсъюзния дом, без... Без контекста, без това, което е довело без до... Без контекста, какво е било довело до това, да. И там вече няма милиция, няма... тогава още беше милиция, мисля, че още не беше полиция. Милиция, мисля, че беше, да. Не се изпращане, да. Пожарникарите не идват на време. Има кадри как затворените вътре в профсъюзния дом хвърлят тези коктейли Молотов и те попадат вътре в сградата. Тоест там трябва съвсем много сериозно и задълбочено разследване какво става.
Има данни, че вътре е имало тази запалителна смес е била вътре, защото те също са готвили някакви коктейли, която също се е запалила. Да. Тоест там, да, винаги се разглежда много така фрагментарно и руската пропаганда взима само тези фрагменти, които на нея е изгодно, а не разглежда цялостната картина. И този милиционер в Учежи, той избяга отначало в Преднестровието и после в Русия. Оттам даваше така се изявяваше. Интервюта. Да, да, оттам да, се изявяваше. Това беше всъщност, Одеса малко ни отклони. Цялостният ми въпрос да. Беше свързан с това. Планирах да те попитам за естествено, основният мотив, с който започна войната на Русия срещу Украйна, беше денацификацията. После прерасна в идеята за деукраинизация. Говорили сме за тази статия. Ако искаш, за да се върнем пак към медийната тема и с това да вървим и към края на разговора, може и това да коментираш после, ако си е чела тази статия в РИА Новости за какво да направим с Украйна, какво трябва да се прави с Украйна, където всъщност е в кристален вид е тази фашистка идеология като събирателен образ е изразена. Просто тя е потресаваща като фразеология, като начин на структуриране, като начин на иска, като изказ и като в крайна сметка като крайно послание. За това, че целият украински народ е косвено виновен. Косвено виновен. Да. Това са малумници, които са писали този текст. Но точно тази теза за... Малумникът е само един. Да. Под него всички са бледи но подобни. Но той изразил така е. Колективната мисъл, да. Та, тази идея за, да. За нацистите в Украина. Да, съгласен съм, че имаше такива групи. И на Майдана ги имаше хора с национал-социалистически убеждения, хора, които открито са го казвали. Имаше едни изрази, които и медиите ги тиражираха, и BBC са правили репортажи, които наподобяват на начина, по който в национал-социалистическа Германия са отнасяли към евреите. Има такива неща, за съжаление, уви. Но това бяха едни групи, които в последствие, това, което аз знам, е Украина направи всичко възможно, Украина им прави официалната държавата, да бъдат ограничени максимално, където е необходимо имало разследвания и така нататък. И всъщност тяхната политическа тежест в момента е несравнимо по-малка от тежестта на сродни организации в България. Тоест и България по логиката на РИА Новости трябва да бъде дебългаризирана и денацифицирана. Но въпросът ми е именно за основанията на руската пропаганда да твърди за нацистите, които управляват Украина. Значи няма да коментирам статията, това просто е, да, за съжаление. Това е, на практика, това е съвременен прочит на окончателното решение на еврейския въпрос в РИА Новости под заглавие окончателно решение на украинския въпрос. Мотамо. Официален, да, официален орган, който в България се цитира като официален орган, РИА Новости. Точно така, да, точно така. Да, значи един е от... методите на пропагандата, нали, има там най-различни методи, се нарича смърдяща херинга, ако се преведе на български. Тоест някой човек така да се омаже, че той да смърди и винаги асоциацията ти с него да бъде тази херинга. Тази така и с нацизма на украинците. Да. Значи, тази пропаганда не е от сега. Тя е от 2014, дори по-рано, че украинците са нацисти, че има партии, които изповядват такава идеология, че Азов са нацисти, да, десния сектор са нацисти. И какво излиза накрая? Че Украина се защитавана от нацисти. Тоест трябва да се премахнат всички там. Азов, другите, както ги нарича руската пропаганда, нацбатальона и национални батальони. Умалителното е нацики. Да, да, нацики, нацбатальона. И т.е. това не са редовни военни части са, да. Да, военни части, военни да. Части, са такива паравоенни формирования, да. Да, военни формирования, да. Азов, това е част от националната гвардия. Това е полк, да, или... Полк Азов, батальон... момента беше Полк Азов. Полк Азов, мисля. Батальон Азов, да. Батальон Азов и всички в батальон Азов са неонацисти и нацисти. 1000 човека, които така плашат руснаците, че трябва да
бъдат унищожени. Тоест, руската пропаганда успя да убеди цял свят, че украинците са нацисти. Ето, ако прочетеш коментарите за нашето интервю в Нова, значи ние сме зомбита, ние защитаваме националистите, ние сами сме неонацисти. Не си ли чел във вторник? Трябва да ти призная, че съм си спестил, но ще погледна специално. Пропуснал. Не дай да гледаш, аз вече ти го преразказах. Ти разказа, да обобщи. Да, украинците са националисти, неонацисти, който защитава украинците също са неонацисти. Т.е. ти ако защитаваш истината, ако взимаш страната на жертвата, ти си нацист, неонацист. Вече в Япония вчера или завчера извадиха от списъка на, за да не те лъжа, точно ще ти прочета, но извадиха Азов от един списък на неонацистите. Е, сега точно ще го прочета. Намери го спокойно. От списъка на терористичните организации. Това е официално съобщение на главното следствено управление на Министерството на Вътрешните работи, сигурно. Правото Министерство юстиции, на правосъдието. На Япония, че на правосъдието. Да, правосъдието, че е изключил Пол Казов от регистъра на международния тероризъм за 2021 година. Тоест вече в световен мащаб хората разбират какво става и как Украина е била, се е лъжало за това какво става в Украина. Между другото, ако разкажете София, аз бях, меко казано, шокирана колко много свастики има по стените на къщите, блоковете в София. Аз такова нещо в Киев не съм виждала. И 2016, ако не се лъжа, дори се бях скарала с един канадски журналист, който отразяваше събитията в Украина. И в един момент аз прочетох за неонацизма на българите, като той беше ходил и беше снимал тези свастики в София, беше се срещал с ултрас футболни запалянковци и аз му казах: не, в България няма такова нещо, българите са много толерантни хора, няма неонацисти. А след като се разходих миналата седмица из София, сега ще го потърся да му се извиня, защото действително това просто не е нормално. Това първото ти връщане, в смисъл, първото от колко време насам връщане беше в България сега през февруари? Еми, аз всяка година съм в България, но в София, да, в София. Устойчиво да го кажем така, да. Да, в София не идва много често и просто за мен беше шок. Значи, в Киев аз не съм виждала свастики по стените и дори да има някъде, това не е в толкова в такава степен, масово. Да. Тоест, да, тоест България трябва нещо да направи, за да не бъде следващата нападната от Русия страна, денацифицирана. Добре, много, като стана дума за Киев и София сравнението, тези предградия, които обсъждахме, местата, в които някой написа в коментарите, живее средната класа, т.е. хората, които имат добри, прилични финансови възможности и така, и двигателя на икономиката в голяма степен, мисля, че няма да противоречат икономистите, с които ни гледат в момента. Киев преди войната, именно по отношение на стандарта на живот, който за някои българи, зависливи, е така смущаващ. Нали? Какви коли имат, как ходят в моловете и така нататък. Ето, в смисъл, от Украина идват не само бедни хора, идват и хора, които имат възможности. Но Киев преди войната, това е въпросът ми към теб, да разкажеш малко повече. Живота в Киев преди войната. Киев, това е европейски град. 4 милиона население, който много бързо се разраства
и включително и заради войната, която започна 2014, някъде около 600 000 човека се преселиха от Крим и окупираните територии. В Киев, ако искаш да работиш, има работа, която по българските мерки е добре заплатена. Много хора в IT индустрията, много хора, които се занимават с интелектуален труд. Има Украина е житницата на Европа. Да. Говорихме още в началото, че фермерите, които искат да работят, могат много бързо да станат милионери. И, видяхме ги година... тракторите, Джон Дир, ги видяхме. Не? Да, да. Просто такава история набързо ще се опитам да разкажа. Ние много обичаме един град в северо-источна Украина. Много често ходим, може би дори веднъж на 2 месеца. И винаги нощуваме в един малък семейен хотел. Кой е този град? И не искам да го окей, добре, посол. Добре. Да, да. Да. По други причини, после може лично да ти обясня какви. Просто и... замислих да не съм бил и аз там, но после ще довършим разговора. Да, после, off, off air. Да. И държи го едно семейство, пенсионери. Аз мислех, че са пенсионери, такива възрастни хора. Сутрин, като слизаме към 9 часа на закуска, те работят в кухнята, лепят тези вареники, пелмени, готвят пилав и много други неща. Вечер ние се прибираме да спим, те ни казват довиждане, ние си отиваме в къщи. И преди 2 години аз разбирам, че това семейство, което държи хотела, са доларови милионери. Имат някакъв завод в Штатите, имат 6000 хектара земя в Украина, имат няколко хотела и тези хора всеки ден в 8 часа сутринта идват в този хотел, готвят за цял ден, посрещат гости. Идват на работа. Жената... Да, идват на работа, да. Идват, жената... идват да добавят още някой друг долар към милионите. Защо не? Ето. Не, те, както ни го обясниха, на тях им е приятно да посрещат гости. И значи те са опитвали са се да живеят в Щатите и тази жена, Надия Петривна, казва, аз там се разболявам, защото там нищо не правя. Аз там съм постоянно на телефона, давам някакви нареждания, команди и казва, аз само в Украина мога да се чувствам нормално. Да прави каквото тоест... и харесва, да готви за гости и да ги посреща в хотела си, да. Да. И ти казваш за някой долар повече, ние когато отидем при тях, те започват в едни такива кутии да ни дават за вкъщи пила. Не, аз не го казвам с лошо това. Аз не го... Да. Нали, не, аз искам... харесвам... Да, да, да. Слушам. Да, искам просто да кажа, че наистина това е изключително гостоприемство. Дават ни фини такива кутии, пилав за вкъщи, казват, ето вие ще се приберете вечерта в Киев, няма да имате вечеря, сега ние сме ви приготвили. Като разбраха, че аз обичам патладжани, казват, пред нас никой не ги яде, в Украина това е такъв екзотичен зеленчук. Ми дадоха 2 буркана по 3 литра патладжани. Просто искам да кажа, че в Украина, ако искаш да бъдеш богат, можеш да бъдеш богат. Това не е... Това е огромна страна. Просто тя е някъде 6 пъти по-голяма от България. Има много хубави почви. Да, които... почва. Плодородна да, земя. Сееш, земята е плодородна. Да, плодородна земя, плодородна земя. Сееш, получаваш. Дори съпруга ми миналата година, когато... раздадоха земята, приеха закона за земята, той получи 2 хектара безплатно и зася царевица. И сега, ако не беше войната, той трябваше да получи, ще се опитам на български пари, някъде около 4000 долара, но точно там влезе руската армия, отъпкаха ни царевицата. Да, но от такова малко място, да, колко много, да, можеш да... За патладжана аз пък имам други спомени, може би, защото съм вегетарианец, не знам, но много често, като съм бил там при свои приятели, ми сервират, като сготвят нещо, сервират гречка, елда, е на български, елда с патладжан. Елдата много си отива с домати и чушки, но с патладжан
Особено сготвен патладжан е много, много неприятен, защото едни люспи се белят от него. И патладжан е добре, примерно, да бъде бланширан, да бъде наскара изпечен, нали, по някакъв такъв начин, не е изготвен в манджани. И аз си спомням, че трябваше по едно време да им кажа, много сте любезни, много ви благодаря за това, че се грижите за мен, но ако може утре, нали, елдата да е без патладжан, ако може, ако обичате да. Та, добре, с казуса, понеже цитирах в началото на разговора, мисля, че и ти беше вече се включила, Александрина Пендачанска и това, че тя напуска Гражданския съвет към БНР. Той не е прецедент. Той е феномен в известен смисъл, но феномен не е изключващ. Нали, говорихме за онзи с подобното на Песков име, известният български ветеринарен лекар и политически анализатор. Карбовски е друг такъв ярък пример. Още няколко... Александър... Сашо Симов, разбира се, Александър Симов, водещия, който направи един поразяващ коментар, изумителен коментар в своята телевизия, мисля, че беше на БСП-то телевизията, за това, че Буча е информационен тероризъм на Запада, край на цитата. Дословно го цитирам. Нали. Както и да е, този феномен в българските медии... За щастие, може би не доминиращ, но с много силно влияние върху една специфична, уви, не маргинална група български наши сънародници. Как би го коментирала? Изброихме три имена. Симов, Карбовски, Волгин, но те са поне още 3-4 могат да бъдат добавени, сигурен съм. Да. Спомняш ли се, че ние говорихме за тези малцинствени народи в Руската федерация? Там има много угрофини или финоугри, не знам как ще бъде на български, някъде около 15 народности. Карели, вепси, марийци, удмурти, ерзяни. И има такива мари, се наричат мариел. При тях има такава традиция. Например, идват чужденци в едно село и ги убиват. И за да не бъде един човек виновен само за това убийство, те варят каша и канят всички гости, всички в селото да ядат тази каша. Един вид да разделят вината си. Не знам дали си чувал такъв руски израз, но вы наварили кашу. Чувал ли си? Да. Не съм знал. Да. Това ли се крие зад него? Да, това се крие на него. И това, което в момента наблюдаваме, е точно такова консумация на каша. Руснаците делят между своите марионетки, тази каша, да разделят вината си за Буча. Т.е. всички да бъдат умазани, да, от този грях, от това, тази страшна трагедия. И помниш ли тогава във вторник бяхме в ефира на телевизията? Да. Аз две нощи преди това не можах да спа. Просто четях новините за Буча и не можех да повярвам, че това е възможно. 21 век, 2022 година, живи същества да постъпват по този начин по отношение на други живи същества. И тогава го казах и ще го повторя, че още по-големи морални изроди са тези, които оправдават и ретранслират. Отричат, да. И отричат. Да. Тоест, и отричат, и лъжат в национален ефир, в социалните мрежи. Ти имаш последователи 500 000 човека и ти повтаряш тази лъжа няколко пъти. Тоест, какво същество трябва да бъдеш? Да. Като има доказателства... Това за пушенето не го бях чувала, но това просто е... Ще ти пратя линк, аз мисля, че го... Не съм го споделил, но да. Да. Добре. Може би в края на разговора имаше няколко въпроса, чисто, как да го кажа, информационни. Един от тях е дали имаш информация с българския кораб Царевна в Мариупол. Аз днес прочетох според думи на шефа там на ДНР, забравих му името, Пишулин, нали така се казваше? Пишулин. Басурин. Мисля, че Басурин, да. Не е важно, шефа на ДНР.
Според него частите на ДНР или руските, не знам точно кой, били завзели пристанището в Мариупол. Имаш информация? Дали имаш информация какво става с този български кораб, различно от това, което четем по българските медии и научаваме? За сега не съм чул да има информация и от външно, и от военно министерство в тази връзка. Лъжата вчера беше опровергана, че е бил превзет от азовци, нали? Сега се твърди, че пристанището е превзето от ДНР и руските източници, че пристанището е превзето от руските части или проруските части. Но кораба конкретно, няколко души питат за кораба, имаше информация там, какво се случва? Значи информацията, че е превзет, е опровергана не само от външно министерство, но и от собственика на корабите, който има връзка с моряците и с капитана, но... Аз не знам как може като източник на информация да се използва басурин, който от най-малко 7-8 години разказва лъжи по всякакъв повод. Ние дори в Украина се шегувахме, то вече не е за шега, но се шегувахме, че са избрали човек, който може най-голямата лъжа с абсолютно безизразно лице да разказва. Значи той разказваше преди, че бил виждал в Донецк негри от НАТО, които танцували по танковете. После, че да, после как украинските войници масово се разболявали от чума, холера, там от други области, болести. Тоест, това е човек, който е поставен на този пост, за да ретранслира най-безумните съобщения, които дори не знам кой нормален човек може да им вярва. Защо тази информация се разпространява в България като официален източник, не знам. Значи ТАСС ги цитира. ТАСС също не е... Вече обсъдихме... източник, на който може да се вярва. Но не знам, може би си го пропуснал този момент, че лъжите за българските кораби тръгнаха още преди 2 седмици, мисля, че. Да. Тогава имаше една новина, че нацистите от Азов взривили кораба и... Да. Чете ли го това? Стигна даже ли бяха приложили снимка на някакъв горящ танкер, петролен танкер, а не на този кораб. От Шри-Ланка. Да. От Шри-Ланка, да. И тогава ми беше станало много интересно и започнах да следя нещата. Просто това беше някакъв сайт, който беше създаден само за една новина. И само погледни кой... в българското информационно пространство мусира тази тема, кой постоянно говори за корабите Царевна и забравих как е другия, кой постоянно протестира. Знаеш ли да кажа ли кой? Не, давай, давай, не знам. Не съм да, партия Възраждане. Партия Възраждане. Верно, че това е техен акцент, да, за какво ще правим да спасим българите и така нататък. Да, това е тяхната тема. Да, т.е. навсякъде те говорят само за това. Всички опровержения, факти, хора, които действително имат тази информация, те са усмивани, пренебрегнати и това е положението. Уви, тоест, трябва да го разберем и него. Крайна, да, няма... Моли? Казвам, уви, трябва да го разберем и него. Темата с маските вече е устаря. Защото така или иначе вече не са задължителни, а препоръчителни. Да. И сега човека просто трябва да си намери нов политически, как да го кажа, политическа дъвка, нали, която да е продаваема. И разбира се, таргета му остава същия. Този таргет, който е, за съжаление, по-малко просветен, по-малко информиран, по-малко уважаващ себе си и нечистотата, така да го кажа, качеството на информацията, която консумира. И така, това е Костадин Костадинов, известен с прякора Копейкин. И така, да. Неговия подход е такъв. Но нямаш конкретна информация какво се случва с нещо различно от мейнстрима. Аз също не съм чул нищо по мои канали. Да. Доколкото знам, имаше само един ударен кораб и моряците там бяха спасени, мисля, че под флага на Бангладеш.
бяха, доколкото знам, това, което също съм чела, че е имало няколко български моряци, които са заявили, че искат да бъдат евакуирани, са били евакуирани. Това, последното, което четох, слушах, научих е, че става дума за някакви около 250-300 метра, които трябва да бъдат изминати евентуално от кораба до евакуация, дали до възможността за евакуация, но той е под обстрел този регион, тази част и такива неща. И също, нали, аз се доверявам на информацията, че имат още за 10 дни поне храна и питейна вода и там, каквото има необходимо на кораба. Добре, има ли нещо, което беше важно и съм го пропуснал да го обсъдим в този по-скоро обзорен разговор, който правим, нали, с елементи на анализ, но обзорен, за да добият хората представа от първа ръка, от човек, който е живял там 20 години, каква всъщност е тази война, срещу кого воюва Путин в момента? Ясно е, Путин воюва срещу една страна, която икономически е коренно различна от онази Украина, в която се случи Майдана. Да. Политически е коренно различна. Като ниво на демокрация също е несравнима с онази Украина. Хората там подреждат живота Русия. Си. И с Русия, разбира се, несравнима. Хората там подреждат живота си, изкарват пари, ако работят, ако не ги мързи да работят. Живеят свободно, живеят все по сравнимо с начина и качеството на живот в развитите западните белите държави, както ние ги наричаме разговорно на български. Но има ли нещо, което беше важно и пропуснахме да обсъдим с теб? Българите и украинците много се приличат. Това мисля, че вече трябва българите да го разберат. Украинците също като българите винаги са готови да протестират срещу всяка несправедливост. И ако си спомняш, Майдана в Украина започна малко по-късно от протестите, да. През 2013 в България, да. Да, и украинците тогава се възхищаваха на българите колко дълго са издържали. Но българите тогава протестираха, мисля, че от май месец започнаха, да, юни, когато беше 14 топ. Юни. Юни, да. Да. И българите винаги са били пример за украинците, кога и как трябва да се протестира. 90-та година имаше един протест на гранита, така се наричаше, студентски протест. Студентите тогава последваха примера на първите протести в България с тези палатъчни лагери около Александър Невски. Те дори открито тогава казваха, че ние видяхме как това става в България. Тоест, в това отношение българите и украинците много си приличат и крайно време е българите да свалят руските си очела и това възхищение към Русия и най-накрая трезво да погледнат и да оценят украинците, че имат много близки и допирни точки. Това, че България сега не иска да помага на Украина, това не означава, че ако нещо стане в България, украинците няма да помогнат. Украинците са много добри хора, много широко скроени и ако трябва да приемат бежанци от България, никога няма да броят там помощи, надници, както чух, че украинците получавали надница 40 лева, просто... Вече имаше толкова опровержение, че това, че те не получават тези пари и продължава, да. И във връзка с, ще се върна малко назад с кораба, постоянно върви това противопоставяне. Ето нашите моряци в Украина, ние тук храним и обличаме украинците, а как постъпва с нашите моряци? Не знам защо тази тема постоянно върви ръка за ръка. Защото е продаваема за това. Да. За съжаление. Да, и естественият финал на този разговор ще бъде да коментираш, може ли да излезе България от тази ситуация според теб? Аз се радвам, че се възприе. Няма да бъда скромен. За първи път обсъждахме с мои събеседници в контракоментар тази идея, концепция, теза, че след тази война, ако България продължава да се държи по този неадекватен начин, тя ще бъде презирана. И от своите, и от чуждите. Защото в момента сме, така, общото действаме предателски. А предателите никой не ги обича. И тези, които са предадени, и тези, на които предателя предава. В
този смисъл, ако България продължи по този начин, ще може ли, каква ще бъде цената? Ще може ли на практика да измие това свое срамно и предателско бездействие? Много ми е трудно да ти отговоря, защото цял свят осъзнава, че България има тази възможност да помогне на Украйна. Има дори, с какво да помогне. Да не е с огромни количества. Символично това вече е позиция. Дори да кажеш, имаме само 5 едиквоси, 5 самолета, примерно. Даваме ви 3. Да. Образно. Но дори там това вече не искаме. Дори не е въпроса за самолети, там е за боеприпаси и за други, които в България се съхраняват, на които вече им изтича срока на годност и вместо България да се чуди къде да ги съхранява, спокойно може да ги даде на Украйна. Трудно ще бъде. Нека това да бъде край. Да. Много ще бъде трудно. Но, да, просто искам да кажа, че България в това отношение не е презирана само от Украйна. Просто цял свят вижда какво става. Всички тези опити да се измъкнат, да се оправдаят, ултиматумите, които се поставят пред правителството. И когато ти виждаш как загиват хора, по какъв начин, след Буча, след Краматорск, след всичко, което става вече месец и половина, и ти продължаваш да се държиш по този начин, това просто е много нечовешко. Нечовешко е, нехуманно. Да. А от това, уви, не го разбират и нашата позиция пред Русия не се засилва. Ние просто доказваме своята политическа васална позиция, да го кажем така. Да. Абсолютно беззъба, оплашена, наведена, примирена. Сякаш аз това не мога да си обясна. Нашия политически елит не може да реализира една проста истина. Много е лесно, не го опростявам, но не е трудно наистина, да се държиш на политическата сцена, естествено като държавник, като български политик, но с авторитета и силата на две организации зад гърба си, Европейския съюз и НАТО. Да. Те това не го... Нали, по-скоро в нашия политически дрес-код, нали, поведенческа рамка, в голяма степен, има изключения, добри примери със сигурност, но в доминиращата, огромната, смазващата част, ние гледаме на тази сила зад гърба ни, Европейския съюз и на НАТО, по отношение на Русия, гледаме като на някакъв лош товар, който трябва да изхвърлим, да затворим вратата, нали, зад себе си и да не се вижда, че всъщност ние сме част от Европейския съюз и част от НАТО и говорейки с Русия, преговаряйки по различни въпроси, политически, икономически, каквито и да било, ние говорим с тези хора зад гърба си, с тези структури зад гърба си, с тези съюзи, политически и военни съюзи зад гърба си. Не знам защо не го правят нашите политици, нямам отговор на този въпрос, не те карам ти да го дадеш, ако нямаш, и да приключим епизода. Бях чула, мисля, че 2014 по радио Полша една информация, след това търсих потвърждение, не намерих. За тогава се говореше, че една трета от българската икономика е под влиянието на Русия. Как е сега ситуацията, не знам, но явно Русия много дълбоко се е интегрирала в България и затова такова безволие и такова нежелание да се действа решително и без съгласуване с Русия. Да. Централното ръководство, кораба майка. Да. Соня Мартинюк, наш сънародник, журналист, живяла през последните 20 години в Киев, Украина. Много ти благодаря за този разговор. 27. 27? Те са 30 на практика. Значи аз съм намалил малко. Да, наистина ми беше изключително интересно да чуя твоя разговор. За съжаление, реалността е такава. Нямаше кой знае колко оптимистични нотки в нещата, които обсъдихме с теб. Но от друга страна не бива да сме глуповато самодоволно ухилени. Нещата просто не са добри. Както пее Адриано Челентано, La situación es política, но не buono. Политическата ситуация не е добра, не е красива. И няма какво толкова да се радваме. Соня Мартинюк, много ти благодаря. Беше ми изключително интересно да те слушам и да разговарям с теб. На мен също.
приятна вечер. Лека вечер. Да. Ще ти пратя след малко тази информация за факт-чека, която обсъдихме с теб. За пушенето, да. За пушещия труп. Кой, да. Мисля, че Песков го каза, че бил или Лавров, един от двамата, че имал, очевидно имал... Не, това беше на нашия човек, че имал никотинова абстиненция или нещо от рода. Това е, приключваме. Благодаря ти, Соня. Лека вечер ти пожелавам. Лека вечер всичко. Благодаря, чао за сега. Приятели, това беше днешния епизод на Контракоментар. Сега, няколко пъти ме питахте някой от вас, не мога да коментирам новина, която не съм се запознал с нея, за китайските самолети, прелетяли над България, доставащи оръжие към Сърбия, в контекста на отказа и нежеланието на българските политици да предоставят военна помощ на Украина. Не ме карайте да спекулирам. Утре, други ден, има време, ще обсъдим и тази тема със сигурност. Това не е новина, която ще остарее и ще изгуби давност. Случила се е вече и тя има своето политическо и геополитическо значение. Ще коментираме този въпрос с мои събеседници. Просто не ме карайте сега, нали, да импровизирам и да коментирам. Ето го. Един от хората пише: моля, споменете за самолетите, прелетели над България за Сърбия с ракети от Китай. Нека всички знаят как Нинова е лицемерка, не дава да се прати помощ, оръжие за Украина. Господин Гергинеков, така ми ще се казва, пише в YouTube. Казах го. А това, че Нинова е лицемер, със сигурност не е новина. Приятели, приключваме днешния епизод на Контракоментар. Докато още сте тук, споделете видеото, абонирайте се за канала на Контракоментар, сложете по един лайк, за да избутате нагоре видеото в класацията на YouTube. Естествено, българската класация. Не можем да се сравняваме и да се конкурираме с Джо Роган, колегата Джо Роган, примерно. Извън шегата, разбира се, може и да подкрепите Контракоментар по един от начините, които съм избрил в описанието към това видео. За днес приключваме. Ще се видим утре вечер с поредния събеседник в Контракоментар. Благодаря ви за интереса. Това беше всичко. Бъдете живи и здрави. Лека вечер и късмет.